и така, Компас Кал на Тони Христов. Компас Кал е един прекрасен кон от град София. Той ще премели сили тук в пистата в Разлог. С тежест 2 тона и 200 кг. Това е кон в най-тежка категория кони над 900 кг. Очакваме Компас Кал да бъде вкаран в шейната. Решаване на шампионската титла в тази сега, категория. Коне тази... на 900 кг. Демон на Паскал и Паскал на Демон. Демон вече има своя резултат, 32 метра. Очакваме резултата на Паскал. И така, кон предишния кон, кон Демон, изтегли 30 метра, 32 метра и 20 см. И сега кон Паскал от град София с тежест от 2 тона и 200 кг. Тази тежест се равнява почти на 3 метра, на 3 тона на писта на трева. Това е писта, която е на пясъчна основа. Съпротивлението на почвата е много голямо, но Компас Кал от град София трябва да преодолее тази тежест на разстояние от 40 метра. Тук пистата е удължена с 10 метра. Виждате само с каква грация, с каква мощ, само какви мощни гърди има този кон. Ще ви го доближа да видите само какви мощни гърди има. Погледнете колко красив. Колко красив кон. И не само конят е красив, а и баща и син, и те са красиви. Това са едни от най-добрите собственици на коне, които сме виждали. Те са уранесени, спокойни хора. Те отглеждат едни от най-хубавите коне и ги показват да се радва публиката на тях. Виждате Компас Кал само с каква грация. С каква нежност и с каква възможност той теглеше. Но той спира до тука и така и не можах да разбера. Просто собствениците не искаха. Имаше точно минута и половина, но те спряха състезанието. Така и не можах да разбера защо. Ами сигурно второ място, поне до сега. Но той е на второ място. Колко метра? Не зная защо го прекратиха. Второ място имаше... Тони Христо Паскал. И така, второ място на Тони. Така. Иване, така ли? Може би той трябваше да вземе първо място, но собственика реши, че просто не трябваше да взема. Паскал второ така. Място и Роджей трето място в категория над 900 кг. От тук насете музика. Просто собствениците, те са взимали много първи места и решиха, че трябва да изтеглят тази тежест по-малко от 30 метра, за да могат да се класират на второ място и да дадат първото място на предишния участник. Благодаря ви. Тук приключваме със състезанията в град Разлог. Това бяха едни прекрасни състезания, които и сега предстои награждаването. Ще изчакаме. Публиката, освен че отивате към щанда на Издай, към Дунаскалят и към Садоледа, не забравяйте, че предстои тегляне на тамбулата и нашите така, награди. Почват вече наградите. Ние ще прекратим нашия репортаж. Вече вие ги знаете от предишните репортажи, конете, които са взели първи места. И вие бяхте съпричастни на това прекрасно състезание тук на пистата в град Разлог.